Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама? Трябва да ви призная нещо. Нещо много важно, нещо, което ако сте гледали напоследък профила ни, сте го разбрали вече, а именно прочетох антиутопия, която ми хареса. Да, абсолютно. Много е странно, но много ми хареса и нямам търпение да я споделя с вас и да ви обясня защо ми хареса. Още повече, че е Young Adult, който, както разбира се, знаете, аз избягвам за човек, който избягва да чете Young Adult книги, напоследък чета адски много такива. Книгата, за която ще говоря днес, е Тъмна дарба на Александра Бракен и издателството е Egmont България. Както казах, книгата е антиутопия. Защо ми хареса? Защото започна по доста по-мрачен и не до там захаросан начин, който определено ми вкара едно чувство за безнадежност и защо по дяволите и какво точно се случва и егати гадния свят, в който живеят героите тук. За какво става дума в книгата? Едно 10 годишно момиченце, Руби, живее в свят, който е подобен на нашия съвременен, в който обаче тайнствен вирус покосява всички деца между 8 и 14 годишна възраст и уви, както си седят на масата в училище, обсъждайки поредния час или спорейки дали има боболечка в киселото мляко или няма, те просто падат и умират. Което е доста стряскащо, като се замисли човек. По-интересното е, че тези, които не умират, развиват специфични пси-способности. Тези способности са най-различни и в книгата е въведена една интересна цветова класификация. От кой обаче е въведена въпросната цветова класификация? Както можете да се досетите, американското Big Brotherско правителство няма как да не забележи тези странни пси-способности, които се развиват у децата и ги подлага на превъзпитание и учение как да проконтролират тези свои способности. Как? Като ги хвърля в съвременни концлагери, избива половината от тях, другата половина малтретира до край. Нашата героиня, Руби, точно по този начин се озовава в един от най-строгите лагери за превъзпитавания, именно Търмънт, където открива приятел, губи приятел и общо взето се опитва да не умре. Мисля да спра до тук с сюжетната линия в книгата, просто за да не ви разкрия прекалено много, защото не искам да ви спойвам и защото разкритията в тази книга се случват на час по лъжичка, но се случват по такъв начин, че сте... И не е в лошия смисъл схващате на къде бия. Защо ми хареса книгата? Първо, защото още като започнах да я чета, се почувствах наистина в една антиутопия. Що за сбъркан свят, в който живеят тия деца? Историята бива разказана както в настоящето, така и чрез серия от ретроспекции, с които разкриваме и разбираме голяма част от историята на Руби преди да влезе в лагера, както и доста интересни неща относно нейните способности. Трябва да призная, че на моменти книгата ми се влачеше малко мудно, но дори тази мудност ми беше приятна. Някак си Александра Бракен е успяла да намери перфектната комбинация между антиутопичен свят и обикновени тинейджери, които просто искат да си живеят живота. И дори когато имаше, по-сладникави моменти, да се изразя по този начин, защото няма какво да крием, без романтика не можем да минем в такава книга. Дори когато имаше такива моменти, не ми бяха поднесени кофти и гадно, ами напротив, беше ми приятно да ги чета. Още нещо, което искам да ви кажа относно тази книга, без да ви разкривам, разбира се, нищо, е това, че цялата история ми напомни адски много за Магиосникът от Оз. Това си е лично мое наблюдение, не е преразказване на Магиосникът от Оз, но просто ми напомни за него. Защо и как? Оставям на вас да разберете, когато прочетете книгата, защото отново, ако ви кажа защо, ще ви спойлна, а ние не правим това с нашите зрители. В заключение, защо препоръчвам книгата? Защото, поне за мен, е малко по-различна от стандартните и набрали вече сила антиутопии, които превземат пазара и които са страхотни, разбира се, но това за мен е някакъв така леко свеж полъх в обичайният жанров път, който следва голяма част от книгите. Препоръчваме, защото е забавна и защото е наистина мрачна. Не напразно е кръстена Тъмна дарба. Наистина, просто историите, които се разказват в нея понякога, са ме карали да седя и да гледам втренчено и да се чудя защо, по дяволите.
Бих желал да ви кажа още сумати неща за тази книга, обаче уви няма как, защото първо ще ви спомня и второ, защото райс пече баничка, вече ми мириш и аз съм гладен. Така че, това беше моето ревю на Тъмна дарба на Александър Бракен. Надявам се да ви е харесал, надявам се да съм ви убедил да прочетете книгата, защото вярвайте ми, си заслужава, идвайки от човек, който не чете Young Adult Anti-Utopi, вече чета. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас. Аз съм Алекс, а това е нашият BookTube канал Четат ли двама. Пожелавам ви приятно четене!